Сега още един третия, последен подгряващ матч, преди да настъпим вече към официалната файт карта. Видяхме кой е рефера. Тук публиката се оживи, защото отново има представител на Патриот Дупница. Да. Няма как да е, домакините. Видаме колко натъхано излиза. Така трябва да е. Трябва да излизаш с желание, с мотивация. Да покажеш най-доброто от себе си. Гледам, че рефер на тази среща е Галина Геомлийска. Да, точно това ще я да кажа, да. Помня ти я, предполагам, повечето от почателите на болните спортове. Надявам се от болните спортове. Доста да време беше. А според теб, така, добър ли е прехода от много добър състезател да минеш към съдиите? Обаче това не е гаранция, че като си бил добър боец, пък си добър съдия. Абсолютно никаква гаранция не е това. Е така. Абсолютно и във всички спортове е така. Това не означава, че когато си бил добър състезател, можеш да бъдеш успешен треньор или пък перфектния съдия. Не при всеки се получава. И има и обратното. Има хора, които не са с чак толкова добра кариера като състезатели, но след това стават изцяло отдадени. Да, и перфектни треньори, и много колеги, които са много добри съдии. Ами в момента така ще направя една препратка. Знаеш какво е, предполагам, следиш и как драматичните процеси в футболния съюз. Сме с временен президент и дилемата е дали да бъде доказал се футболист, голямо име, звезда, да бъде сега да поеме футбол у нас, или пък да бъде менеджер. Така, общо заето, колкото и да си далеко от това, според теб, коя е най-добрата комбинация? Да бивш много добър футболист с звезда, както казваме, или пък който е далеко от футбола, но пък добър менеджер? Или има ли комбинация? Според мен трябва да има някаква добра комбинация между едното и другото, защото някакво сложен човек, който е излязъл отдолу и е бил, нали, от първо ниво и се е качал нагоре по стълбичката, той ще знае абсолютно всички проблеми в, да кажем, тази федерация и ще може да спомогне за по-лесното и по-адекватно решаване. Но някак това, ако не си бил пък на терена да усетиш атмосфера, топката, терен, да, малко пък и на мен ми е странно, но трябва да се намери, да, балансът. Райан Георгиев, ето Патриот Дупница, заслужени аплодисменти, да му пожелаем успех срещу него, представител на Северна Македония, Дилан Ивановски. Това е добре, че, така да го кажем, Сърбия и Македония са ни наблизо. Срещаме ли се на големи форуми с тях? Да, срещаме се, винаги си имат отбор, само че не съм забелязал така. Не бих казал. Може би още е рано аз да давам такова мнение, защото все пак съм присъствал на два световни форума на тази година. Може би след година-две ще имам някакво по-така сериозно изградено мнение, но е факт, че те също си имат своя отбор. Да, имаха си участници. Но не съм следял какво се е случило и докъде са стигнали с медалите. Така, уважаеми зрители на Билан Биекшен ТВ, ако не сте ги различили все още, и двамата са с червени ръкавици. Да, и с черните къщета, Патриот. Да, това е Брайан Георгиев, който сега е заградил здраво. Тук Галина Геомлийска така прецени, че да. Намеси се. Показва, че е готов представителя на Северна Македония, Дилан Ивановски. Явно у дома и въжетата помагат на Брайан Георгиев. Ами, така е, но все пак не можем да пропуснем факта, че те са на много крехка възраст и правилника го изисква. Галина трябваше да се намеси. Точно няма, така, тук да. Не можем да ги оставяме, докато падне долу. Все пак те са деца. Да, даваме им прекрасната възможност да играят на професионалния ринг, но те трябва да бъдат пазени. Защото най-важното и първо нещо, което трябва да следи един рефер вътре в самия ринг, е животът и здравето на състезателите. Да, разбира се, това не е важно. След това е всичко останало. А използвам момента, че съвсем наскоро няма как да си пропуснал, както го нарекаха, сблъсъка на дюните, големия матч-реванш между Антони Джошуа и Анди Руис. Много така бяха разочаровани някои от феновете, че се получи тактическо надлъгване, а не зрелищен екшън. Твоето мнение? Моето мнение? Ми, не смея да го кажа, особено в ефир. Но наистина очаквах нещо различно. Всички очаквахме, да. Очаквах нещо различно. Няма какво да се лъжим. Стояхме до късно, всички очаквахме нещо различно. Но сега след като си изпати преди 6 месеца Джошуа, беше тактически много дисциплиниран. Ами да, той, искахме екшън, но той избягваше размените на удари, което е, знаем, но защо. Аз видях ги на два пъти, когато се влязаха в такива размени, че
не беше неговото място. Не е същия Джошуа. Не е същия. Може би това е тактика, която той направи. Не смея да казвам и да дам някакви професионални. Но пък се върна четвъртия пояса. Дай Боже сега да стигнем до матча с Кобрата. Дай Боже да го видим на живо това нещо. Макар че трудно наистина. Там, нали, парите играят финансово. Има трябва да защитава и срещу Усик в другата версия. Да могат да предпочитат условията на... Еми, гледам, че по новините път така. Доста се съобщава, че днес ще да пристигне договора. Няма нищо, но официално. Докато не се види черно на бяло, можем само да гадаем. Така започна и втория рунд между Георгиев и доста сериозно напада. Тук сега ще го направят, може би, забележка. Забележка, да, и аз очаквах, защото след сигнала... Не, то нямаше сигнал, но момчето се закачи кръка на въжеците. Би следвало да го изчака, да се го изчака, пак. Но... Трябва да имаме фейерплей. Да приключим темата с Кобрат. Нека да му пожелаем успех. Първо да има такава среща. Значи всички това го искаме, българин да играе за световната титла. Сега. Пък каквото стане. Разбира се. Да. Плюс това видяхме, че както и ти каза, обаче Джошуа може пък нарочно сега да не е играл на 100% тактически. И гледал съм и другите матчове. Той не играе така. Да, може да. Би според противника. Точно така, да, според противника. Съвсем наскоро след броени дни бих казал и брат му Тервел пък ще се бие за интерконтинентална титла в Пловдив. Да пожелаем успехи на него. Изобщо братя Пулеви, обаче пък като гледам след тях май не видва нещо така сериозно. Нямам наблюдение в бокса какво се случва. И не ми е работа, особено да го коментирам като председател на федерацията. Да, трябва да опитаме Краси Инински. Разбира се, господин Инински може да каже там. Е така... Доколкото успяхме, въпреки че се разсеваме с други теми, мисля, че Бран Георгиев е по-активния. И двата рунда, според мен, ги вземат към настоящия момент. Доста по-активен е, постоянно е в нападение, по-чисти удари имаше. Ще видим какво ще се случи. Има третия рунд. Както се казва, при нас боя гаранция няма. Може да работиш и да водиш в двата рунда и третия рунд да бъдеш нокаутиран. Да, ето както преди малко каза, виждаме как главният треньор на Патриот Дупница стои спокойно, без да се обажда личния му наставник на... А Краси Сулев наставлява. Ами така трябва да бъде. Наистина, объркващо е, когато и двамата ти говорят. Винаги съм правил забележки на моите треньори, когато изваждат на момчетата в аглите, че единия трябва да говори, другия да помага и да го освежава и да го вдига. Това е. Добре, след гонга, силен веднага, старт, веднага, да. Ами, може би е получил наставление да македонеца, че трябва да тръгне, защото може би към настоящия момент... Губи, да. Според мен, кратким, по една минута, едва не можеш да покажеш това на кой си способен, но може би според може за възрастта... И можеш да раздадеш всичко от себе си на 100%, поне знаеш, че няма да се измориш. Да. Но е съвсем различно е да играеш по една минута и друго е, когато си 3 минути вътре в ринга. Понякога тези 3 минути се струват като 30. Да. Знам за какво става въпрос. Доста е трудно наистина понякога. Особено, остава ли ти време да се качиш на ринга за някои от тренировките? Да, в тренировка успявам да партнирам на момчетата, но сега няма какво се лъжи. Поддържаш форма, да? Да, поддържам си само форма. Те ме пазят, не играят с мен както трябва, както си играят помежду си. А и аз няма за къде повече да играя. Винаги може и още. Ето края на този двобой. Мисля, че Бран Георгиев така абсолютно. Беше по-добри от двамата. Аз така мисля, че Бран Георгиев е по-добри от двамата и ще спечели тази среща. За да се насочим вече наистина към истинската. Пък първата от основната файт карта е много интересна среща. Яни Янчев от Вокил Варна. Така че, уважаеми зрители, който не е разбрал, Гален Дилов, освен председател на Българска конференция кикбокс и муай тай, така няма как да няма сантименти и пристрастия към състезател на Вокил, но за него след малко да чуем все пак решението тук в тази трета подграваща среща. Още веднъж да повторя, ако сте се включили по-късно в нашия ефир, че е специален гост на Профайт 17 и министър на младежта и спорта Красен Кралев, който, както каза Игрин, напоследък доста често така активно помага и участва в доста бойни гали. Абсолютно заслужено. Абсолютно и напълно заслужено. Така в мини вариант България победи Северна Македония, можем да кажем. Сега, естествено, ще има и награди, стимули. Поздравиха се, наистина, това е най-важното. С съдиите, Галина Гимбийска. Да се надяваме, че ще направи същата така добра кариера, както и като състезател. Всички на това се надяваме, защото за нас е много важно да имаме добри съдии.
Знаем, че когато е безпристрастно и коректно отношението на съдиите към състезателите и разбира се победата се дава на този, който истински е победил, точно така. Тогава те се стимулират да работят още повече и няма, така да го кажем, на тази обида няма да се получава, както преди малко в предния матч. Няма сърдите. А и за нас това е важно. Това всъщност дига нивото и на самата федерация и на самия спорт. Когато съдиите ти са добри, това прави впечатление и на публиката. Ако не са добри съдиите и се дават мачове на некогото трябва... Ето много хубав пример и двата щаба, обща снимка. Разбира се, прекрасно е това нещо. Трябва да се показва уважение към всеки един. Ето сега основната среща. Червеният гол, Даниел Гецов. Червеният гол, представител на Армеец София отново, Даниел Гецов. Да. Предполагам, си го наблюдавал. Имал си възможност да видиш. Да, имал съм възможност да го наблюдавам. Момчето и на аматьорския ринг, и на професионалния. Добър играч, знае за какво става въпрос. Слуша наставленията, висок, строен. Да, доста има, дълги крайници. Да. И предимство. Безспорно предимство. Както казах преди малко, при нас височината наистина играе важна роля. Виждате секундатите отзади, Марио Кирилов и Теодора Кирилова. Двамата ще бъдат в неговия ъгъл. Пълна подкрепа от отбора му. С Теодора съм свикнал да наблюдавам повече от спортен екип. Сега малко тихо като треньор ми е по-странно, но явно и тя се готви, може би, за след края на кариерата си. Като... Ими да, те са си спортно семейство. И двамата с Марио са от сутрин до вечер в залата. Това им е основното занимание, което им прави чест. Вечерта вкъщи правят разбор, сигурно това, което било през деня. О, не знам. Сигурно не знам. Е интересно, да. Не знам какво е. Аз нямам тая възможност за моя щастие, нали, съпругата ми в друга сфера. И понякога моите си неща се остават само за мен. Но пък... те пък си работят заедно от сутрин до вечер, така че това пък може би е по-добрия вариант. По-добрия, да, може би е така да е. Сега обаче Яни Янчев, познаваш го до болка, бих ми казали. До болка, доста така смея да твърдя, че в повечето случаи аз му правя по-сериозните подготовки, но тук в момента във ъгъла виждате Петър Петров, който е мой бивш състезател и разбира се в момента и помощник-треньор на клуба, който специално за тази гала, така и основно вече за галите и отбора, ги поема той заедно с един от колегите ми Димитър Георгиев. Те са вече хората, които работят основно с групите. Аз по-скоро отивам там за присъствие и разбира се, когато правим селекцията за отбора, си давам своето мнение по въпроса. Тоест тактиката е изцяло негова в случая? Да, изцяло негова. Аз съм участвал в подготовката, безспорно и в спарингите готов ли, съм участвал. Готов. Смятам, че Яни е абсолютно готов. Глена Гюмлиска отново ще бъде рефер на тази среща. Гетов чухме многократен републикански шампион и то във всички стилове, това означава, че е универсален. Да, това е много добре, защото момчето така, що ме в няколко от стиловите на кикбокса, това означава, че той умее да възприема и да разграничава стиловите, ще може да спазва правилниците, знае какво прави, което ще покаже, разбира се, и красива игра. Надяваме се, да. Той е втори на Световната купа в Рим и Италия от миналата година. Яни Янчев също многократен шампион. Кикбокс, така бих го окачествил с много агресия и спортен дух. Аз съм гледал някои от неговите срещи. Агресивен, спортен дух и е много твърд и силен за мен. Така, можем да кажем, че проекто национал или си е направил национален състезател? Ами, той спечели... В разширения състав. Да, в разширения състав спечели сега състезанието в каварна в Фул Контакта. Беше харесан и от Станислав Бахчеванов, и от Владимир Валев. Казаха, че ще му се даде шанс. Да го използва, да. Да го използват, така че... Помня му една среща на профайта в Козлодуй, не знам дали си я гледал, много ми хареса тогава. Така сега да видим, ще ги различавате добре. Малко по-висок са червените ръкавици. Представете на Армеец. Срещу него Яни Янчев и цяло в черно и с сини ръкавици. Как започват двамата? Еми, добре започват. Даниел си го държи на дистанция. Когато Яни влезе, виждам, че го посреща с коляно, така че това ще е тактиката. Това ще е тактиката. Да, ще работи в контра, Даниел. Няма какво друго да се случи. Иначе, когато влизат в размените, добре. Сега това натискане не трябва, може би, да се позволява от рефера, но... Яни на 24 години, така бих казал, не можем да кажем, че е опитен, но вече няма още много опит, но има така
Имаше едно прекъсване при Яни, което му изигра много лоша шега. Контузия, и буквално почнахме от нулата. Имаше една и контузия, а и беше заминал малко извън страната за известно време. Сега, ето, сега виждаме тук, че е доста добър удар. Може би нокдаун. Трябва да изслуша отброяването. Да, ще има отброяване. Нокдаун. Добър чист удар. Много добре тук. Казва, че е готов. Да, мисля, сега, може би ако продължи да нападаше. Може да го довърши, да. Да, трябва да го довърши. Тук в случая не трябваше въобще да чака. Виждам, че влиза обаче доста плахо. Даниел успя да се възстанови. Добре, два чисти локика. Не искам да кажа, че тези локикове най-вероятно не ги отчитат. Защото виждате как бяха с едно пляскане, така да го кажем. Да. Гецов също отвръща. А, е, отвръща, разбира се. Тук си... Много опасно коляно. Добре, много опасно коляно, да. Може би успява в ръката да го удари или, или влезе. Не можах да видя точно. Да, чувам, че дават съвети за апъркът, но все още не го виждаме. Чакат, да. Добре, много добра тактика от страна на Даниел Гецов, че го посреща с колената всеки път, когато тръгва Яни, защото той малко и се навежда. Но пък Яни върви напред постоянно. Да, да, да. Той търси боя. Безспорно търси боя. Това се учител и не се... Съдите, надявам се. Да? Надявам се и аз да се отчита. Ми равностоен първи рунд, така би казал, след отборяването обаче би трябвало да е за Янчев, а не според мен. Макар че и съперникът му отвърна няколко пъти. Да, да, да. Доволен ли си от това, което показва Янчев? Нокдаун. Сигурно постигна, може повече. Да. А, по правилата на професионалния кикбокс, тук рундовите са 10 на 9. Нали? Не се отчитат... Да, той отзаде на фиша си, може да се отчите кой повече удари е нанесъл, но отпред на предната страна се отчита 10 за победителя, 9 за, за победения. И разбира се, един нокдаун. Натежава се. Да, натежава, защото той ти взима една точка от, от предната страна на фиша. А дори да си спечелил рунда, ако си взел 10 от първия рунд, след като си получил нокдаун, става срещата 9 на 9. Или обратното, ако примерно Яни е спечелил този рунд, става 10 на 8. Вече разликата е по-голяма, да? Е, разбира се, две точки. Това е огромна разлика. Но има още два рунда. Все пак да не забравяме, че да, видяхме, че те първа започва. Съперникът от на Яни дори и не седна. Това означава, че така, показва свежест или пък сили. Майми, то по някой път е по-лошо да сядаш, между другото, защото се отпускат краката и после самото ставане е доста по-трудно и се чувстваш по-внервен. Изпитвал съм го. Да, аз съм го чувал. Пламена Димова също каза, че предпочита да стои правата, тъй като седне трудно. Се настройва да видим сега втория рунд, какво ще ни покажат. Отново Янчев е този, който върви напред. Така, държи центъра, владее инициативата. И тук добре го загради. Добре. Защо ги спряха тук, не знам да разбера нещо, може да се случи. Не, чувам, че го предупреждават да внимава за Майгери на съперника. Това навеждане не трябва да се получава, защото е доста рисково. Все пак играят К1, има колена. Добре. Ето виждате, че отново получава коляно. Не знам... Тук не можах да го видя хубаво дали влезе точно по падение. Мисля, че го блокира. Ето, чукме, сега не се навежда и може би това е... трябва да изчисти в играта си. Да. Но то му е може би като стил, като паразит би казал така да тръгва напред. По навин го прави. Добре, тук получи чист удар. Да, и леви той... правило. Да, леви, доста... леви, да, доста... Ами с тези дългите ръце наистина. Ого, ето тук може би втори нокдаун или не? Не. Не. Няма. Добре, Даниел успя да се задържи. Браво на момчето. Плаща, гледа настрани. Е, сега беше момента Яни да го натисне, само че не може пропусна, да напипа да, дистанцията. Да. Еми не може да напипа явно дистанцията. Липсва му опит. Опитва се да скъсява бързо. Да, да, да. Определено е в пъти по-агресивен и търси боя. Опитва се да направи каквото може по силите си, но няколко пъти виждам, че не може просто да оцели дистанцията, пък и
все пак, както казахме, играем по 3 минути професионално, без протектори, без нищо, почва да се измарят и двамата. Да, ето, виждам ги, че и двамата вече почнаха. Вече към края на рунда. Добре. Сега един тежък удар може и да натежи, да, ако успееш да пласираш добре. За втори път спининг бекфист, за втори път се разминават. Добре. Тук се хлъзна, да. Няма. Да, ми хлъзна се и беше и ударен долу, подсечен. Подсечен, да. Другото, което ми прави впечатление, че може би треньорския щаб на Даниел Гецов така добре се прецени, че контратакуващия стил срещу Янчев е най-подходящ. Ами така е. Да. Те са му наблюдавали играта, всеки един от треньорите изучава съперника. Нормално е. Добре, тук. И тук в края рунда сега нормално да видим малко повече клинчове, ако са поизморили. Еми да, почват да се измарят. Вече нещата не стават вече чак толкова красиви. Почват да се замазват ударите. Сега добро като замисъл. Добро като замисъл, само че не е в точния момент. Специално за такива удари, както коментирахме преди малко, трябва да се... По-свеж. Не, разбира се, и да си по-свеж, и да напипаш в момента. Трудно е от такава дистанция. Еми, изморика се двамата, сега да видим глътка въздух за решителния трети рунд. Предполагам, че имат сили да покажат още най-доброто от себе си. Гледам. То, нали, много зависи в каква степен от подготовка си, дали си преди голямо, след голямо състезание, за къде се готвиш. Самата гала дали ти влиза в плановете там за подготовка. Предполагам, че всичко е насочено към големите състезания, но в случая галата е така, може би като последна за, като състезание за 2019-та. Не ми... 2017 има предстои още. Да, Яне буквално един месец преди това беше на държавното първенство по фулконтакт, което спечели абсолютно безапелационно. Имахме един месец така да превключим на стиловите. Дали да бъде фулконтакт или К1 и разбира се, нали, професионално, което си е разлика. Там се играе 3 рунда по 2 минути с протектори, само кикови. Тук се играе 3 рунда по 3 минути, има колена, няма протектори. Различно е, да. И различно е. Виждаме, че Лина Гюмлиска бе в ъгъла при Яни Янчев. Да, гледам, че нещо се разправят. Може би заради това, че беше навеждан и ударен с коляно. Да. Да видим. Сега прощирен трети рунд от първа среща от основната файт карта. Даниел Гецов, червен ъгъл срещу добре, Яни Янчев, удар. Синия. Яни търси агресията. Виждам го, че... Добре. Ето сега е тук е момента. Сега Гецов изразява недоволство. Не можах да разбера какво се случи. Гледам, че го предупреждава рефера. Като измариха се доста и двамата, особено на Яни вече почна да му личи. Виждам го, че пуска ръцете от време на време. И понеже го познаваш, добре му знаеш, да. И да. Е, сега е момента да го натисне малко във ъгъла, да го задържи близо до въжецата. Да, чуваме повече колена. Повече колена. Еми да, сега това е добра тактика, защото Даниел е по-високия в такива клинчови, той трябва да търси колената. Няма много избор. Яни е с по-къси ръце и вече има доста добра възможност от да близката работи, дистанция да. И да работи. Да, на Даниел. Тук сега виждам, че го задържа. Гледам, че го задържа. Да, това нещо. Да, ето да, веднага му обърна внимание. Гюмлиска. Да. Гюмлиска е един. Доста сериозните ни съди рефери в момента. Знае кога. Да, все още не е официално предупреждение. Според мен е много официално. Ще натежи много като крайен резултат. Еми, надяваме се да не се стига до там. В принцип в професионалния правилник е малко по-освободен, но ето виждаме, че тук нанася още един път коляно на Даниел. Добре, хубав чист удар, да. Може би ако беше по-точно, може би малко приплъзна, иначе беше много сериозен. Силен, да. И добре, чист... тук виждаме, че почнаха да се размиват малко ударите. Добре, ето едно коляно и задържа. Да, така се е по правилника на К1. Разрешено е едно единствено коляно. Както и ти каза, много е важно да се разпредиш правилно сега. Да, да. Правилно, защото ето сега... Да не да тръгнеш сега здраво, в момента. Тук... Оп. Тук, да. Точно така. Еми, много добре го бутна, защото Даниел видяхте, че беше...
Да, беше между въжетата, Галина извика стоп, Яни не спира. Абсолютно основателно. Еми, да, адреналин, умора, абсолютно всичко. Така, много ми хареса израза да... замазване. Тук залитна, Даниел Гецов. Еми, залитна, защото вече са доста... На ръба. Ми, на ръба са. На ръба са, обаче никой не иска да се отказа. Всеки иска да побеждава, което е абсолютно нормално. Ами хубав матч правят, браво. Да, хубав матч, атрактивен е матча. Чисти удари, силни, да. Равностоен е. Припомням, че се и познават двамата. Добре, тук я не успя да удари. И накрая ето завършиха с туш. Добре, добре, аплодисменти, да, аплодисменти, заслужени аплодисменти, виждат. Виждам, сега да видим седите, публиката ги аплодира ще... доста бурно. Точно, заслужават. Гледам и официалните гости, точно, така да. не скриват аплодисментите си. Добре се получи срещата. Интересно, и двата лагера никой не се радва. Умерени са така. Еми, умерени са, защото остават всичко в ръцете на съдиите. Ами добре започва Профайт 17 с тази... За да не се получават такива моменти, ти трябва да покажеш най-доброто от себе си, да доминираш през цялото време в срещата. И да не трепериш. Ме, разбира се, той сега в момента и двамата треперят, защото не знаят какво ще отсъдят съдите. Имаше нокдаун в първия рунд, после имаше чисти попадения за Даниел с колената. Яни няколко пъти вкара чисти лоу-кики с дясната ръка. Труден за отсъждане матч. Не се наемам да дам прогноза. Всичко може да... Абсолютно всичко. Каквото решат съдиите. Няма какво да се съдим, защото те са хората, които са нагърбени с тази задача да решат кой е по-добрия. Здрави ви, господа! Победител в тази... Ето и двамата вдигат. Да. Това, този момент винаги е бил интересен, да видим обаче. Два на един съдийски гласа чуваме. Ето победа Даниел Гецов, за Даниел. Даниел предпочетен... Победа за Даниел. Яни е доста разочарован в случая. Да, и той дигна ръката. Може би основателно, може би не. Не се наемам, пък казвам да кажа от тази трибуна, нали, дали да, той трябваше да бъде победителя. Колкото да си престрастен смисъл, както и ти каза, трябва да се приеме решението на съдите. Приемаме го. Това е. Приемаме решението, отстраняваме грешките и работим по въпроса. Гледам го, Яни иска да излезе. Да излиза. Но го върна секундантно. Да, трябва да се изчака, разбира се, награждаването. Трябва да се проявява уважение. Ами, равностоен матч, който да бе оценен като победител. Дори мисля, че най-добре е, ако може да се оцели равен матч, но няма такъв вариант. Не знам как са се разбрали като организация. Ако организатора позволява равен матч или... Мисля, допълнителен рунд, поне според, или допълнителен рунд, може да, да играят. Да, точно, екстра рунд, ако имаше. Ма ти се измориха много и на третия, и ами четвъртия. Да. И това го има, че пък ще да бъде мъка. А по измените, наистина публиката е доволна. Не е доволен. Еми не е доволен, да. Очакваше да вземем победата. Работихме много наистина за тази победа, но нищо не можем да направим по въпроса. След като съдиите така са решили, да, приемаме решението и продължаваме напред. Няма друг шанс. И все пак поздрави Галина Генлийска. Протокол го изисква. Протокол го изисква. Не е съгласен. Да, нормално е да не е съгласен. Пак казвам, както и в предната среща, в своите очи и в ъгъла, на който, нали, са му помагат, той е победителя, но... Ами няма как. Спортът е така, победени и победители. Един път си на върха, другия. Важното е да не се отказваш. Разбира се. Мисля, че Яни Янчев не е от тези, които... Не, това нещо само ще го мотивира. Направи по-силен. И има върху какво да се работи сега, като... на. Преминаваме към следващата среща? Да, преминаваме. Това е представител на спортния клуб Скъптопара, Благоевград. Представям се, че няма много звания. Ян Томанов. 86 кг е категорията, виждате го сега. Доколко... Сериозна категория това. Да, сериозна. Малкатен републикански шампион, втори на световното. Мисля, че има и доста успехи като в тайкондото, което не знам дали ще му помогне, тук може да му помага. Тя среща е международна, тъй като отново представител на западната съседка, Северна Македония, ще бъде с него, Мики Ивановски, но... Това е Илиан Томанов. Червения ъгъл.
Ама как да не стискаме палци за българския представител срещу македонеца Македонски, ще го видим след малко и него, но както ти каза, 86 кг си сериозна вече. Еми вече след 75 кг почват да стават много тежки ударите и буквално тук с един удар може да се приключи срещата. Може би така до 81 кг са така сравнително бързи и силни. От там нататък 4 кг разлика оказа на огромно влияние. Особено в силата на удара. Тук наистина всеки един удар може да те нокаутира. Не, че при по-леките не може да се случи, но тук е и по-голяма възможността това нещо да се случи, тъй като те и по-бързичко се и омарят тези тежките, по-честичко свалят гарда и се откриват златни възможности за нокаути. Точно така. Интересен музикален избор за македонеца Рамштайн. Надъхващо е. Предполагам, че всеки така и си избира мелодията, с която да го стимулира, да го мобилизира. Макар, че мелодията едва ли колко помага, но се настройват по-добре. Да. И са, някои хора, аз самия тренирам на музика. Това ме мотивира. Ще зареш ли какъв стил? Какъв стил музика? Да. Всякакви парчета слушам, особено те, които са актуални към момента. Основно това, което върви радията, което се слуша към настоящия момент. Винаги сменяме и стараем се да сменяме музиката. Основно, естествено, и от старите хитови парчета се слушат. Да не споменаваме сега. Има тук, вечно, да, които... Да, има някои, които са много такива мотивиращи и специално са създадени за спорт. Такива си ги търсим от YouTube и си ги качваме. Да. Слушаме. Аз съм си издал вече моето пристрастие. Има една група с една грамотевица, светкавица по средата. Вечно, каквото и да чуя от тях, винаги се надъхвам повече. Ето това е представителя на Скъптопара, казахме Благоевград. Нещо повече да кажеш за Благоевградската школа или те са от по... Ами, мога само да кажа, че те са една от школите, които е доста изявена в тайкуондото. Сега вече наскоро да, и в кикбокса. Да. Албена Ситнилска е оттам. Да. Тя вече ни прослави доста. Спечели, така би казал, отново титла. Да, световна титла. Да, явно тайкуондото помага, може би. Разбира се, че помага. Те са наистина много добри с краката. Светнюска с нейния съпруг Вергили, който е един от шефовете на ITF. Така има възможност да коментираме големия спортен форум, който беше в Пловдив през лятото, отново в ефира на Билан Бикишен ТВ. Поне откриването бе така. Начало на тази среща, да видим сега 86 кг. Илиан Томанов, който нормално да има повече подкрепа, чувате публика. Е, доста се, пак сме в България, да. Нормално срещу да Мики Ивановски, какво можем да кажем за него, но стои на световна купа. Втори на световно първенство, което си е републикански шампион, да. 33 мача има, доста на профилинга, 23 победи, 10 загуби. За кого говорим? За Мики Ивановски. За Мики Ивановски. Браво. Доста богат опит. Среща, да. Докато това е втора среща за... Една загуба има само на профилинга Илян Томанов, явно сега започва. Е, тук безспорно по-опитният е Мики Ивановски. Да, македонецът със сигурност има опит, да видим сега как ще му противодейства нашето момче, което е с червените ръкавици. Да, червени ръкавици, черни гащета. Мисля, че и шортите на македонецът така с флага. Да, много добре. Тук, както казах, тук можеше да приключи матча. Показа зъби. Да, показа зъби, определено. На ръст, така сравнително еднакви са двамата. Може би има леко ръсто предимство за Мики Ивановски, но това не е чак толкова огромно значение в този случай, защото виждам, че и двамата са така горе-долу са съразмерни. Проучвателен бих казал първи рунд. Тя би проучвателен, да. Като изключим завъртащия кик. Да, много. Който беше изненада за всички ни. Аз безспорно не очаквах такова нещо в първата минута на първи рунд. Ами, както казваш, ти уцело е момента. Явно ще... Тук е лошо впечатление прави, че не е добър в клинча, може би Томанов. Веднага тръгва да хваща. Не потърси размяна. Да, не е сигурен. Може би ще се опитва от по-далечна дистанция. Не работи. Много прибран, компактен е македонеца. Да, доста е. Ми личи му, че е опитен. Тук лошо влизане от страна на македонеца. Тръгна с лявата и увисна. Но не можа да се възползва Томанов от нея.
А и всяко тук ни от извън ринга го виждаме по един начин, вътре по друг. Да, друго, да. Да. Не всяка възможност, която виждаме тук, може той да осъществи вътре, защото буквално, както казахме преди малко, и този адреналин от адреналина да. Може да ни я вижда. Тук е лоша глуха защита. Да, работи не, македонеца. Работи си македонеца, няма какво се лъжим. Томанов навежда погледа надолу, което е грешно. Винаги трябва да се гледа противника. Да, няма видимост. Да. Може... Нямаш ли видимост, тогава става най-страшно. Не знаеш какво ще следва в следващите секунди. Има си няколко златни правила, които трябва да се спомнят. Да това се явно е едно от тях. Да. А това е едно от задължителните. Винаги брадичката долу, ръцете горе, тежестта назад и погледа напред. Тези правила не трябва да се пропускат в нито една от ситуациите. И трябва да се спазва стриктно, а виждаме, че това с погледа нещо не го спазваме. Тук при Томанов и може би това ще му изиграе лоша шега. Добър кик. Да, тук... добро попадение. Може би Мики Ивановски успя леко да обере силата на удара, да. Само с изтеглянето си. Да. Да, с изтеглянето си, но пък беше чисто попадението. Ама само тези двата пък. През другото време македонеца... През другото време македонеца работиш и доста удари нанеси чисти, които най-вероятно са отчетени. Тук виждате, че рефера прави веднага забележка. Те нямат право по правилник да се обръщат с гръб към средата на ринга. Те трябва да се обърнат с лице към рефера, за да вижда той, ако нещо се извършва, някаква манипулация, неразрешена върху тях, да реагира. Това е интересно. Да. Трябва да се знае. Случва се някой да се завърти, но... Случва се някой да се завърти, но ако рефера е добър и го забележи това нещо, веднага трябва да отиде да ми направи забележка. Предполагам на голямо първенство, не се стига до такива. Да. Стигат се до такива неща и естествено реферите взимат отношение незабавно. Няма за кога да ги бавят, защото не е разрешено по правилник. Какво може да му помогне секундата или тренирата? Абсолютно нищо. Може би може да му даде нещо, което не е разрешено. И рефера няма може да го види. Или пък нещо да направи някаква манипулация върху ръкавиците му, да ги намаже с нещо лютиво, което примерно при удар на другия може. Няма да е много фейрплей. Ама... То няма да е фейрплей, но все пак сме различни хора сме всички. Да. Да, да. Както се каже, историята помни. Да. Доста такива случаи, така че и като рефери, съдия, когато съм бил, знам какво говоря, защото съм имал такива случаи. Ами не е приятно, но няма. Както казваш, хора различно, да видим всякакво. Някои ги мажат повече с вазелин, за да може при такива клинчове да се парзалят. Някои умишлено ги мокрят. Тънкости, които някои треньори, колеги и някои отбори си така си позволяват. И това всъщност е една от задачите на рефера, да ги съблюдава тези неща, да ги допуска. Защото той е човека, който е на един метър от тях и той може да го види. Ние тук отстрани или в публиката няма това. Въобще няма да го забележим. И втория рунд, същия сценарий като първия. Ами за съжаление. Да. За съжаление сценария се повтаря. Опита се е опит. Мики Ивановски работи доста събрано. Успява Томанов да блокира някой от ударите или да се изтегли, но не виждам да контратакува адекватно. Разпилян, разхвърля ми се, вижда и... И доста опасно сваля гарда, мисля, че ще бере ядо, да? Това ще търси. Да, това ще търси. Видяхме, че го може. Това явно ще търси от далечна дистанция да попадне някой от тези тежки удари. Това нещо и много хаби енергията. Ето виждате, че отново тук навежда се и търси да го хване. Тоест не може да работи от близка дистанция. Трудно му е. На ръцете му са долу. Лошо. Тук да, се активизира малко. Добре, активизира се малко, добре. Почнаха да се замазва от ударите. Гледам, че рефера се намесва тук да се оправят ръкавиците. Добре, ето отново Мики Ивановски работи. Работи, да.
Добре, че слоу кик. Тук беше блокиран. Доста е болезнен от това блокиране. Добре, добър хай кик. Не знам дали успя да го класира. Ето това натискане не трябва да се позволява с ръката върху гърлото и бърдичката. Рефера трябва да обърне внимание на тези нарушения, които са умишлени. Виждам, че Мики Ивановски се опита така и да, го класира. Да, сега може би ги предупреждава. Да, ще бъде предупреден, ще бъде обърнат, но това е така доста сериозно нарушение, защото той буквално ти спира дишането с това натискане с предмишницата в гърлото. А се използва често при клинчовите. Да, заслужава ли официално предупреждение? Е, може би не. Да. Все пак е професионална среща, но може би рефера му е обърнал внимание сега, докато беше въдала при него. И това не трябва да се повтаря. И да видим пък сега. Може да сменят тактиката от Благоевградския клуб в третия. Ще им се наложи, май. Ако има сили. Най-вероятно ще трябва да се наложи, да. Но дали ще има сили, защото като гледам във ъгъла, доста изморен изглежда. Трудно му е възстановяването. Погледа блуждае в страни. Не знам дали чува в момента какво му говорят. Те и двамата говорят. Да, ето за това говорих преди малко, че не трябва и двамата да говорят. И гледам, че се чури кого да слуша, но гледам се, да му е попил нещо. Виждам подкрепа от страна на публиката, което е много добре. Надявам се това да го вдигне и да го мотивира. Чувам, че му казват да не му дава да играе, но гледам, че е доста за червен кръка на Мики Ивановски. Да. Явно е получил няколко тежки ритника. Да, виждате лявото бедро. Да, виждам, доста е за червен. Може би Томанов точно там трябва да наблегне, за да се опита да пласира още 2-3 удара. Точно в тази част, защото тя вече доста почва да боли много. И не се издържа. Дори адреналина не... Добре, ето сега беше това добър лоу-кик. Може би това са го наставлявали в ъгъла. Бе, сега не го боли, ама след мача доста. След мача става страшно. Когато падне адреналина, като се изкъпиш и като изтиниш малко, така да се каже, тогава вече става страшно тогава. Или да не помага? Не помага. Тогава само времето лекува, ама първите 24 часа са критични. Виждате, че те са абсолютно без протектори. Мики Ивановски нанася няколко силни вътрешни локика с левия крак. Виждам, че над коляното Томанов е доста червен. Точно, да, негото ляво бедро вътрешна страна пък е червено. Да, буквално е станало като ъгъла му, червено. Така, но и той връща, гледам, лоу-кик. Ето сега отново пак вътрешен лоу-кик за Мики Ивановски. Добре, явно тук ще се търси нокаут. Да видим кой ще успее. И кой ще издържи, да. И кой ще издържи всъщност. Започнаха братските преди. Да, защото както бяхме в началото, това са мъжета по 86 кг. Тук ударите са много, много, много тежки. Особено ако е чист. Добре, попадане, тук почнаха да махат и двамата, и двамата вече се измъжи. Да, почнаха да замазват, разбира се. Ето, даже и не успява вече да пласира хубав плътен лоу-кик. Добре, обаче вътрешният успя. Томанов, това му е целта, да. Да, Томанов много лошо се навежда. Тук вече и ръба премина, много са изморени. Да. Тук вече наистина умората си каза своята дума. И... Тук сега е да, момента може... феновете да подкрепят. Но... Феновете да подкрепят и може би тук ще е момента и да има и нокаут, защото виждам, че и на двамата ръцете са им долу. Ето сега беше момента. Неуспешен. Малко не му стигна. Добре, тук обаче имаше чист удар с дясната. Да, още веднъж. Ето. Тук... започне да се брои. Тук ще се брои. Да. Тук тежък бил удара. Тежък е бил удара. Да. Тежък е бил удар. Значи, че... Жалко тук за Томанов. Жалко. Мисля, че тук се реши. Се реши, да. Явно тук ще бъде... Не. Той сваля ръкавиците. О, добре. Добре. Мисля, че има малко до края. Може има, но... да стисне зъби. Може би трябваше да се спре срещите, защото го виждам, че не е в добра кондиция. Да, показа, че лъка туши, показва момчето сила и дух. Това е похвално. Което му прави чест, разбира се, да. Но нека... Да. О, браво. Оставаха 20 секунди, за това браво, може да браво, остави. Браво. Ами, момчето показа дух сега, няма какво да се лъжим. Но македонецът си е по-класни от двамата, се трябва да признаем. Еми... Не с много, ако но сега... Ако трябва да бъдем честни, първите два рунда ги взе. Да. В третия направи нокдаун, който автоматично отново му дава допълнителна точка.
Тук за мен няма какво друго да се случи, освен абсолютно, да бъде дигната ръката на македонеца, за наше съжаление. Еми, все пак 33 мача на профиринга, 23 да, това е много, много опит, сериозен опит. Да. И въпреки опита, и въпреки всичко, виждаме, че отново в третия рунд и той явно не се беше разпределил добре силите. И... Увисна, позмали си. Точно така, да. Доста често почна да пуска ръцете долу и доста рискови ситуации имаше, в които можеш да бъде нокаутиран. Точно. Втора загуба за Томанов, но пък да се надяваме, че така се взима, ще извлече необходимите по... Нека да изчакаме все пак официалното решение на съдиите. Да. Мисля, че няма да ни знае. Сега прави впечатление, че пък домакините се подготвили още две красиви девойки с шопска носия. Така местна бих казал. Ето да, победител. Ето, напълно заслужено Мики Ивановски. Дигната ръка. Е. Така да кажем, че следващата среща е битката за Варна. Али Изуир срещу Александър Чакъров. Две много познати имена. Доста сериозна среща ще се очертава. Вокил тук срещу Боил, ако можем да перефразираме на клубно ниво. Да. Мисля, че и двамата се срещали друг път, ако не се лъжа. Да, срещали се на аматьорския ринг. За профите срещи сега не мога да се спомня точно дали са играли двамата, но на аматьорския ринг са играли. Сега надявам се да видим това, което очакват всички. Една добра професионална среща с чисти удари и разбира се, по-добрия да победи. По-добрия, да, но... по-добрия да победи. Така е редно. Позагуби се малко Алиузир, в смисъл в чужбина. Да, защото не живее в България, тренира в Дания. В Дания интересен, тренира и работи. Там си работи, там си тренира в техен местен клуб, състезава се и за тях. Когато има такива професионални изяви, разбира се, аз като негов треньор и менеджер се старая тук да му уреждам. Може да кажем, че откривател се на Алиузир. Да, все пак той почна при мене, момчето, и го направих световен шампион по Муай Тай. Неговата визитка доста трябва да четем, като стигнем до това. Е Чакъров също доста успехи, но да не избързваме все пак. Мисля, че приключка, да, с снимките. И ми трябва Томанов, да, както и ти каза, доста е зачервено вътрешната страна на лялото бедро. Македонеца също, но сега може би като победител по-леко ще приеме така болката. Пожелаем успех на създателя на Скъптопара в следващите гала.